Имаше един флаг на засада. Това може би до някъде. Би трябва да бъде някакво тешение. Октавио, какъв удар на Октавио и това е гол. 2 на 1 за Пирин. 69-та минута издригна Октавио и той беше сред незабележимите, но ето че направи нещо страхотно. Жесток удар на Октавио и 2 на 1 за Пирин, докато се вайкат и съжаляват орлетата за пропуснатото положение преди малко. Октавио отбелязва един феноменален гол във вратата на Пирин. Ето още веднъж, виждате финтовете му, пробива, видя, че може да шутира и Янко Георгиев просто направи един опит да хване тази топка, но нямаше как, удара беше наистина не спасяем. Много красив момент от мача. Определено гледаме доста интересно второ полувреме.